Имах тази идея за себе си. Аз самосиндикално взех решението, че ще уча унгарски сама. Всеки човек има правото да намери своето щастие. Много съм раздвоена, не знам вече и аз искам ли, не искам ли. 50 и 100 хиляди евро. Много сметки станах. Не е толкова голям пазар, че да имат нужда от супер много хора за дублирането на филми. Това беше негова възможност да се развие по-нататък в професията си, в кариерата. Около 6 години да работя в телевизията, но вече след университета, не по време на университета. Благодаря на всички, които сте се абонирали за този канал. Изкарваш по-дебел звук или по-тънък. Как се казва? Не статист, а много сама се чувствах тогава. Под нощни смени разбирайте, че работеше до 11 вечерта, и възнамерявам да ги зашия Здравейте, мили хора, и добре дошли отново в канала ми. Ако сте нови тук и ако ме виждате за първи път, казвам се Деница и вече малко повече от 10 години живея в Унгария. В този канал споделям интересни неща от живота ми тук, някой път кулинарни рецепти, някой път истории, някой път разходки из Унгария, общо взето неща свързани с Унгария. Страна, която в моите очи е прекрасна и за която мисля, че не се знаят толкова много неща. Така че споделям такова съдържание тук. Много се вълнувам, защото днес ще направя първо видео от такъв тип характер, в който отговарям на вашите въпроси. Преди известно време зададох въпрос в социалните си мрежи. Дали има нещо, което би ви било интересно да чуете, което ви интересува конкретно, и получих доста въпроси, които всъщност не очаквах да получа, но получих такива. Затова днес, ето тук съм си подбрала 9 от тях, дано не стане прекалено дълго това видео. Ако стане прекалено дълго, то може би ще го разделя на части, не знам. Още не съм мислила по този въпрос. Така че днес отговарям на вашите въпроси. И гледала съм подобен вид видеа, в които хора отговарят на въпроси на своята аудитория, в която най-често се гримират. Аз няма да се гримирам, защото много рядко нося грим. Но за сметка на това, тук имам едни детски чорапчета, които имат по някоя друга дупчица на тях, и възнамерявам да ги зашия, докато отговарям на вашите въпроси. Така че взела съм си игла, имам си конец, той ми е вече. Първият въпрос е как свикнах, колко време ми отне да свикна в Унгария и трудно ли проговорих езика. Не знам дали имам право в такъв вид видеа да публикувам директно въпроса на хората. Все пак там са и техните имена, не знам доколко това е позволено, така че няма да го направя. Но да, отделила съм си въпросите. Сега първо ще започна с това колко време ми отне да науча унгарски, като ще направя едно уточнение, много важно, мисля. Първо, имайте предвид, че когато аз дойдох в Унгария, аз не говорих абсолютно никакъв унгарски, с изключение на някакви основни думички, които бях научила покрай Роланд, докато живеехме в България. Можех да броя до 10. Наистина някакви много основни неща, които не бяха достатъчни за един нормален така дълъг разговор. Когато дойдох, аз също така бях и с детенце на 1 година. Аз бях в майчинство и не бих казала, че имах много свободно време, но буквално отнемах от съня си, защото всеки ден на обяд, докато детето спеше, аз учих унгарски. Не съм ходила на уроци, не съм имала учител по унгарски, не съм ходила на курсове. Аз самосиндикално взех решението, че ще уча унгарски сама и си купих книжки, които също така тук съм подготвила да ви покажа.
Те са на Петър Дурщ, се казва автора, и са изключително подходящи за хора, които говорят английски, тъй като абсолютно всички граматически обяснения, както и лексикални, са обяснени и са написани на английски, т.е. по много лесен начин можете, ето не знам доколко ще се види, по много лесен начин можете да си обясните много от нещата в унгарската граматика чрез тези книжки. Те са общо 3 книги, като към всяка една от тях има, ето това е втората част, например, ето е втората част, като към всяка една от тях има и тетрадка с упражнения, както и диск. Аз дисковете не съм ги ползвала особено много, но има. Така че това са материалите, които аз използвах, за да проговоря унгарски на доста базово ниво. Ми отне около 2 години, като под базово, наистина много базово, можех да се ориентирам в магазина, да си купя билет за градския транспорт, да завържа някоя приказка с някоя майка на площадката, защото все пак аз бях в майчинство по това време. Така че ми отне около 2 години да науча базово унгарски, а за самото проговаряне като проговаряне ми отне около 6 години. Езикът наистина е много труден. Аз малко подцених нещата. Имаше моменти, в които наистина вярвах, че това е невъзможно, но изключително много ми помогна започването ми вече на работа. Когато детенцето ми тръгна на градина, тогава аз започнах работа и малко по малко, работейки с унгарци, аз свикнах, започнах да се отпускам да говоря, слушах ги всеки ден, как говорят, това е много важно, самата среда. И така за 6 години аз проговорих свободно унгарски, като към днешна дата понякога също срещам затруднения, особено ако контекста е доста специфичен или не знам, ако е нещо примерно на медицинска тематика или нещо техническо, срещам затруднения, признавам си. Така че това е относно езика. Какво беше другата част? Как свикнах и колко време ми отне? Тук също искам да направя едно уточнение, защото когато аз дойдох в Унгария, аз реално бях в майчинство, имах дете на 1 годинка и за мен беше... Не знам как съм си го представила преди да дойда. Със сигурност съм имала някакви страхотни очаквания. Тогава бях на 25 години. Знаете как е, животът е пред теб, морето е до колене, всичко, което както и да направиш ще се случи, нали, така вярват си младите хора. Няма лошо. Но когато дойдох тук, бъдейки в майчинство, нямайки приятели, не познавайки никого, Роланд тогава си спомням, че работеше нощни смени, които под нощни смени разбирайте, че работеше до 11 вечерта и докато се прибере, всъщност аз вече с детето си бяхме легнали. На следващия ден се виждахме за много малко, тъй като той беше уморен, обядвахме заедно и след това той отиваше на работа. И аз бях по цял ден с детето вкъщи. Нали, не вкъщи, но ходехме по площадки, излизахме и така нататък. Но една самота. Наистина беше ми наистина много трудно да се адаптирам. Всичко, което познавах, нали, изчезна. Тогава нямаше работа от вкъщи, т.е. Роланд всеки ден ходеше в офиса и аз наистина бях сама. Много сама се чувствах тогава. Може би съм малко по-устойчива психически, защото предполагам, че подобен вид периоди в живота на хората могат да доведат до, може би, до тежки депресии. Това, слава Богу, на мен не ми се случи, но да, мисля, че е възможно. Така че адаптацията
в моя личен случай беше трудна, отне доста време, тъй като аз, идвайки в Унгария, имах дете на 1 годинка, прекарах още 2 години в майчинство, докато не стана на 3 годинки детенцето. И моята адаптация всъщност започна след това. Така че може би много зависи в каква позиция сте, каква е вашата стартова точка, когато отидете да живеете в чужбина. Защото ако имате осигурена работа и отивате конкретно там, за да работите, то вие вече малко или много ще сте сред хора, ще имате някаква социална среда и може би този период няма да е толкова тежък и толкова труден. При мен самата адаптация започна в момента, в който започнах работа, защото тогава наистина започнах да се срещам с хора, вече създадох контакти, създадох някакви така по-нормални приятелства. Излизах с колеги, беше доста по-различно. Така че в моя случай отне наистина години, както езика, така и самата адаптация, но това по никакъв начин не ме спря. Не съм се чувствала никога ощетена или депресирана или тъжна. Просто приех нещата, че това е избора, който съм направила. В крайна сметка никой не ме беше вързал на сила да дойда в Унгария. Трябваше да дам шанс, да бъда търпелива и да изчакам известно време, за да видим какво ще се случи. Още един въпрос така от нашата история е колко пари изкарваме и какво работим. Мисля, че тук няма да вляза конкретно в детайли къде работим, какво работим. По-скоро мисля да споделя малко повече за професиите ни и това, което сме учили, защото то е тясно свързано към днешна дата с това, което работим. Роланд е учил в университет в Унгария. Мисля, че точният превод на неговата специалност би била технологии, комуникации и радиокомуникации. Той е така имал огромно желание да работи в радио, но някакси условията не са го удовлетворявали от гледна точка на това, че известно време е трябвало да бъде, как се казва, не статист, нещо като доброволец, който да отиде да наблюдава процесите, как се работи, какъв е начинът на работа, но без да му бъде заплащано за това инвестирано време. Така че мисля, че това е основното нещо, което го спира, тъй като не е имал възможност да си позволи да просто така всеки ден да ходи до радиото. Стажант се казва. Стажант. Но вече след университета, не по време на университета. Затова се ориентира в друга насока и започва да се занимава с нещо друго. Към днешна дата той се занимава с телефони, граденето на телефонни мрежи, което тясно свързано е с неговата професия, защото има и комуникации. Радиокомуникации не са, но това са телефони, така че до някъде е свързано. Докато аз съм завършила испанска филология в Софийския университет и това ми образование, бакалавърската ми степен, ми позволява да работя като преводач и да преподавам испански като чужд език. Но когато завърших филологията, аз реших, че искам да продължа да уча. Имах тази идея за себе си. Сега като се замисля, просто младите хора как си представят живота. Просто като си помисля как съм си го представила, аз имах тази прекрасна идея да работя в телевизията. Много исках да се занимавам с филми, да превеждам филми, да правя субтитри за филми и записах магистратура в университет в Севиля, в Испания, аудиовизуален превод, който включва правене на субтитри и дублиране на филми.
Магистратурата е година и половина, в която ти общо взето се учиш как да изкарваш звук от себе си, как да изкарваш по-дебел звук или по-тънък и как, нали, да говориш по-отчетливо, докато дублираш филми, както и, нали, правенето на субтитри. И когато приключих с така голямата си мечта, то не беше чак мечта, но така имах желание, осъзнах, че българския пазар не е толкова голям пазар, че да имат нужда от супер много хора за дублирането на филми. И се насочих на другаде, говорейки всъщност езици. На мен и до ден днешен аз работя с испански език, така че образованието ми определено има общо с работата ми към днешна дата. Колко пари изкарваме? Бих казала, че изкарваме достатъчно, за да живеем, нали, спокойно, не в някакъв страхотен лукс, но да можем да си платим сметките, да си напазаруваме за седмицата, да закупим каквото е необходимо за децата. Така че няма да влизам, нали, в конкретика, конкретно сега да извадя тук сметките и да ви покажа плащанията, но живеем спокойно, не в лукс, не и в крайна бедност. Мисля, че сме едно средностатистическо семейство, което, да, има своите проблеми, но то кой ли няма. Продължавам с следващия въпрос, който е зададен от една дама. Общо взето, смисълът на въпроса е дали мога да споделя повече информация за апартаменти и цените на жилищата тук в Будапеща, както и кои райони аз лично бих препоръчала за живеене. А сега, говорейки за пазара на недвижимите имоти, както в България, така и в Унгария, недвижимите имоти преди, може би, 4-5 години изключително много скочиха, като цените на апартаменти скочиха двойно, ако не и тройно. Например, ако преди 10 години едно панелно жилище струваше 90-100 хиляди лева, то в момента струва над 200 хиляди. Разбира се, зависи в кой район на града, но като цяло изключително много се вдигнаха пазарните цени на имотите в Будапеща. Конкретно, нали, аз говоря за Будапеща, тъй като живея тук. Цените в зависимост, нали, какво се търси като квадратура, дали е по-голямо, дали е по-малко жилище. Сега аз ще споделя конкретно за малко жилище, да речем квадратура 25-30 квадрата. В зависимост от квартала, в който търсите, това жилище може да варира между 20 и 40 милиона форинта, което е между 100 и 200 хиляди лева или 50 и 100 хиляди евро. Много сметки станаха. Но да, това са горе-долу цените за едно 25-30 квадратно жилище, студио, така ги наричат тук. Относно районите в Будапеща, които са по-приятни за живеене, аз няма да говоря за най-скъпите или за донопробните места, където може да се закупи евентуално жилище. Тук също ще направя едно сравнение между Буда и Пеща, защото Пеща е малко по-равна част. Тук нямаме възвишения, няма хълмове, съответно малко по-бетонната част на града е разположена в Пеща, докато Буда, от страната на Буда има хълмове, там има и гориста част, има доста къщи. Районът е по-предпочитан, не бих казала, но доста по-различен. Съответно, цените на имотите в Буда са доста по-високи. Ще сравня два квартала, които от моя гледна точка са много приятни за живеене. От страна на Пеща бих споменала квартал 13 или Ангелфъд, което в превод означава земя на ангели.
Този квартал е доста централен, много добре така уреден градски транспорт, в близост е до доста точки в центъра на града и смятам, че човек може да намери така добри апартаменти в този район. За къщите знам, че са изключително скъпи, не съм точно запозната с конкретните цени. Погледнах в няколко сайта преди да направя това видео. Има къщи за от по 100-150 милиона форинта, което вече отиваме към една доста така солидна сума. Но за по-малко апартаментче, да, може да се намери на добра цена в 13-ти район. Докато от страната на Буда, мисля, че район 11 е добро място за живеене, тъй като също е доста добре устроен от гледна точка на градски транспорт, както и в близост е до река Дунав. Има както панелна част, така и къщи, които могат да се закупят. И мисля, че може да се намерят жилища на нормална така цена. Като аз конкретно споменах цената на студио между 25 до 30 квадрата. Ще оставя сайт в описанието на това видео, където могат да се разгледат различни видове жилища в различните райони на Будапеща. Имахме ли работа, когато дойдохме? Както вече споменах, аз бях в майчинство, докато Роланд, да, той имаше работа. Ние всъщност дойдохме заради работата на Роланд, тъй като преди това живеехме в България. Роланд е прекарал 4 години в България и имаше много въпроси, свързани около неговата персона и неговата история. Мисля да отделя специално видео за неговата история и неговия път в България. Мисля да го поканя да се включи, ще видим. Но като цяло, да, той получи предложение за работа в Унгария и ние се преместихме тук точно заради това. Следващият въпрос е: виждам ли се да остана в Унгария за винаги? Отговорът на този въпрос е и да, и не. Много съм раздвоена, не знам вече и аз искам ли, не искам ли. Като цяло, мисля, че нашето семейство е тясно свързано и с двете държави и това завинаги ще остане така. Освен това, Унгария не е държава, която е толкова далеч от България, защото, примерно, има ли звук? Има ли звук? Има, да. Предполагам за хора, които да речем са заминали за Щатите, нали, е доста по-трудно да си представят да се върнат от дома или, не знам, в Австралия или някъде извън континента, докато Унгария е на Будапеща е на 800 км от София и на 1200 от Бургас. Така че ние пътуваме всяко лято до България, прекарваме летните ваканции в България. Един от последните въпроси, всъщност един коментар, който получих на лично съобщение от един господин, след като предложих да ми зададете въпроси. И той беше: предателка, запетайка, оставила си дома си и хората си. Реших да го включа в това видео, в което отговарям на вашите въпроси. Защото предателка... Сега, първото, което е, този коментар въобще не стига до мен по никакъв начин. Не ме наранява или не ме обижда. Всеки има право на своето мнение и това, след като съм решила да се показвам в интернет, съответно има хора, които им харесва съдържанието, има хора, които не им, има хора, които го разбират, други не. Всеки е различен за себе си. Но по абсолютно никакъв начин не се смятам за предателка. Напротив, изключително горда съм от избора, който направих, защото аз дойдох
в тази страна по любов. Получавала съм съвети във времето, съвети преди да замина, дали е добре, дали не е по-добре да си остана, нали, в България, да си останем там, да сме си така комфортно и така нататък. Но понякога човек има нужда да излезе от зоната си на комфорт, първото, което е. И второто, тогава Роланд имаше възможност за работа, защо да не го подкрепя чисто професионално, когато аз съм в майчинство у дома. Това беше негова възможност да се развие по-нататък в така професията си, в кариерата си. Защо да не го направя? Горда съм от това, че не се поддадох въпреки младостта си, защото бях много млада, когато дойдох, на 25 години. Последвах своето си решение, своя си вътрешен глас. Бях готова да се срещна с последствията, независимо дали те ще са хубави или лоши. Имаше и от двете. По пътя имаше и от хубавите, и от лошите. Но в крайна сметка всеки човек има правото да намери своето щастие, където сметне за добре. И знаете ли, аз много често си мисля, че когато споделим своите желания и мечти и планове на хора, други, нали, които са извън нас, и когато ни се каже, това няма как да стане. Аз силно вярвам, че всеки човек преценя дали има как да стане или няма как да стане на база на своите лични възможности. И когато някой ми каже, това няма как да стане, да, може би за него няма как да стане, но за мен най-вероятно има как да стане, най-вероятно ще стане. Уча децата си на български език, моите деца говорят български език, те имат приятели в България, прекарват летните ваканции в България, посещават българското училище тук в Будапеща, познават традиции, познават историята ни, така че в никакъв случай не смятам, че човек, излязъл извън България, за да живее извън България, е предател. Това, че си отишъл някъде другаде, не означава, че забравяш откъде си тръгнал, на кого принадлежиш и че забравяш своята идентичност като цяло. Разбира се, има и такива случаи. Има и такива случаи, не го отричам, но като цяло, да, мисля, че човек не губи себе си, когато търси щастието си на друго място. Дали ще е в България, дали няма да е в България. Аз успях да зашия едно чорапче от 5, защото пак прекалено много приказвах. Добре, това са въпросите, които бях подбрала за днес. Може да ми оставите коментари по различните теми. Мисля, че засегнах интересни теми. Имаше интересни въпроси. Благодаря на всички, които ми зададоха въпроси. Благодаря на всички, които сте се абонирали за този канал, защото това наистина ми носи някаква радост и виждам, че има смисъл да продължавам да правя това, което ми харесва. Така че, благодаря ви от сърце. Благодаря ви, че гледахте това видео. Пожелавам ви хубав ден и ще се видим в следващото видео. Чао!